Правителството осигури допълнителни 7 милиона лева за лични предпазни средства, медицински изделия, лекарства и дезинфектант за борбата с пандемията от COVID-19. Не са малко пари, но те са изключително важни за хората на първа линия и Ангелов съответно по най-бързия начин да организира, да нямаме нито една болница, поликлиника без необходимите предпазни средства. Премиерът Борисов отбеляза, че допълнителните мерки, които областните щабове ще приложат локално в червените зони на страната с висока заболеваемост, ще доведат до нормализиране на ситуацията. И аз искам да изкажа така своето притеснение относно толкова оптимистичното желание да се ходи по Африка. Колегите в Европа, където вече има южноафрикански вирус, казват, че той е много, много по-опасен, отколкото британския. Така че нека да пазиме не само своето здраве, но и здравето на другите хора. Вакцинираме и от днеска ще минеме пак по 15-20 хиляди на ден, така че с още един месец търпение, докато критичната маса от хора бъдат вакцинирани, мисля, че може да се изтърпи. Толкова либерални мерки никъде не е имало. И аз мисля, че с локалните действия, които днеска трябва да приложат кметовете, там където са червените зони, могат локално да ги прилагат и от тук нататък хората да живеят нормално. Междувременно социологическата агенция Галъп съобщи, че расте декларираното желание за вакциниране сред българските граждани при проучване сред 1008 души. Извадката е представителна за пълнолетното население на страната. Ако към началото на януари и февруари 27% са искали вакцина срещу коронавирус, а 48% са били против, то сега 36% декларират желание, а 41% са против. Тоест, ножицата между искащи и неискащи се затваря в полза на желаещите ваксина. Спада и делът на колебаещите се от 24% преди до 20% сега. 3% отговарят, че вече са вакцинирани. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.